е първият български супер автомобил, който благодарение на мен и на моят екип създавахме през последните 3 години. 2013 беше първото ни изложение в Англия, Autosport. Отидохме с един прототип, който беше доста далеч от това, което виждаме в момента. Хората реагираха много позитивно, ние се амбицирахме и днес се намираме тук пред вас с автомобил, който показахме в Женева през тази година на най-голямото шоу изложение в света, предназначен за улична употреба, т.е. кара се по улици, включително и по нашите в България, доста успешно. С най-малкият двигател, който предлагаме в нашата гама, 430 коня, 8 цилиндров V-образен от Chevrolet, от General Motors. Автомобилът е с най-модерни свойства и качества от този тип автомобили, т.е. тръбна конструкция с карбонов монокок и карбонови елементи и части. Целият автомобил е цял от карбон и композитни материали, естествено. Освен това притежава много други модерни качества, като спираща система, примерно е с IBS, най-добрата фирма в света за производство на спирачки AP Racing, ползваме като доставчик на материали. Скоростната кутия от една фирма, италианска фирма, която също скоростна кутия се влага в Lamborghini, моделите на Lamborghini. Оттам нататък електрониката на автомобила е с всички качества, които има една рейсинг, т.е. състезателна електроника, с така доста добри възможности, traction control, launch control, с многобройни данни, които могат да бъдат записвани в процеса на работа и на движение. Постарали сме се също за комфорта на нашите клиенти. Интериорът е направен от специални материали, също от българска фирма. Общо взето опитваме се всички възможни неща, с изключение на разговорната дейност, която правим в Англия и в Германия с нашия състезателен отбор, да правим в България, за да можем да затворим цикълът на производството при нас. Освен това, автомобилът притежава много интересни свойства като аеродинамика. С самата си форма той изпреварва доста стандартните автомобили. Много нисък коефициент на челно съпротивление, с много голяма прилепваща сила, която се пада по естествен начин. Последните неща, които интегрирахме, са лифтинг система, която повдига автомобила за движение по да кажем, леко неравни пътища, които са в България. Тоест ползваме България като тестово трасе, защото ако издържи при нас, това означава, че ще издържи във всяка друга точка на света по отношение на условията за движение по пътя, по отношение на състезателната ни дейност, без която не можем, защото за мен най-важното е развитието на един такъв автомобил да стане максимално бързо, трябва да става едновременно в двете посоки, т.е. на пистата и на улицата. Чрез участието в състезанията успяваме да покажем, че автомобилът в екстремни ситуации се държи доста добре, или бих казал прекрасно, т.е. няма как да симулираме в нормалното движение по пътя катастрофи, удари, директна конкуренция с фирми от световен мащаб с дългогодишен опит и традиция в това отношение, като Ferrari, Porsche, BMW и така нататък. Но за нас е най-важно, че автомобилът ни е сред 10-те фирми в света, които са, пак казвам, топ фирми като Lotus, като BMW, Porsche и така нататък, с хомологация от FIA за GT4 европейски световни серии. Тоест, ние успяхме да влезем между най-големите в този бранш. Дали случайно, дали не мога да кажа, но ние вече сме там. Отбора ни, с който участваме в европейския шампионат, се казва София Кар Моторспорт. Аз на първо място съм българин, винаги съм държал и съм се мечтал да имаме как да покажем, че не сме нещо, където се правят някакви неща за някого, т.е. в България. А в България има много фирми, също съм сигурен, освен нас, които правят подобни неща и рекламирайки българското, ръка за ръка с българския бизнес, който също ни помага много и който ние искаме да извадим всъщност в една друга плоскост. Аз мисля, че това е бъдещето, да покажем още веднъж. Казвам, че България има място в Европа, не на дъното на таблицата, в една съвсем друга посока. Също така, идвайки в Българското Черноморие, аз виждам, че ние вече сме изпреварили, включително и с този комплекс, където се намираме, вече сме изпреварили доста Френската ривиера
И просто трябва хората да видят това, което ние имаме, за да разберат, че така нещата в България върват в правилна посока, според мен.